5 грешки, заради които загубих пари по време на пътуване. Споделям ви ги, за да може да ги избегнете доколкото е възможно. Здравейте, приятели! Надявам се, че сте добре. Днешното видео снимам от най-красивия парк в България, в град Силистра. Това е моя роден град. Ако никога не сте идвали тук, ви съветвам да направите един малък отскок, дори и за няколко дни. И без да губим повече време, започвам с първата грешка, която ми се струва, че една, която много от вас също са правили. Грешка номер 1, това е да не резервирам нещата в правилния момент. И сега ще ви обясня какво имам точно предвид под правилния момент, защото като цяло имаме едно такова разбиране, че ако резервираме по-рано, дали ще е полет или хотел, например, задължително ще бъде по-евтино. Което факт е, че в голяма част от случаите е така. Факт е и, че ако резервирате полети или хотели в по-натоварен туристически период, вероятността цените да се качат бързо е много голяма. Обаче това не е някакво правило, което е на 100% валидно и вярно, и именно заради това исках да го сложа на първо място, защото се случва да има моменти, в които поради липса на достатъчно резервации в хотелите, цените да спаднат или да има промоции на някакви събития. Ако резервирате по-рано, те ще са с редовните цени, а ако резервирате почти в последния момент, цените могат да са по-евтини. Също нещо съм забелязала в резервацията на круизове. Ако резервирате много предварително, има някаква определена цена, но ако сте по-гъвкави и сте готови да тръгнете в последния момент, може да получите много добра и по-интересна цена. Тук важното нещо е просто да прецените коя е цената, която на вас ви се струва адекватна, и каква е важността на това, което искате да резервирате. Съответно да следите цените и да резервирате тогава, когато ви се струва, че цената е адекватна. Като някакъв конкретен пример мога да ви дам една случка от миналата година, когато бях в Тайланд. Аз винаги се резервирам хостелите предварително, за да съм сигурна къде ще остана, какво ще правя и така нататък. Но ми се случи, че трябваше да разменя 2 от дните. Следователно, не искам, анулирах си хостела и след това погледнах да го резервирам наново. Цените дори бяха по-евтини от това, което бях резервирала преди. Разбира се, това нито в този случай, нито в случая на предварителното резервиране не е правило, което ще работи на 100%, но просто го имайте в предвид, че по-раното резервиране не винаги означава, че ще е по-евтино, по някакъв път може да е обратно. Грешка номер 2, която аз допусках страшно много преди, но вече бих казала не, и това е да нямате точно определен бюджет предвиден за вашето пътуване. Дали е защото искате да го следвате на 100%, тъй като имате по-ограничени финанси, или просто ви е някакъв кадър, който ще ви помогне горе-долу да знаете в какви пари ще влезете. Това е ваше решение, но е страшно важно да си изчислите предварително и да си решите за кое колко горе-долу ще харчите. Защото често се съсредоточаваме върху по-големите харчове, които първо са самолетния билет, много често, след това нощувките, даже някакъв път нощувките и са по-голям харч, отколкото самолетните билети, и някакъв транспорт евентуално вътре, ако взимате някакви влакове или вътрешни полети, и главно това е. Обаче замислете се колко неща сте си купили така спонтанно, просто защото сте си казали, че то това струва 1 евро, то това струва 2 евро, къде не съм ги дал, аз съм на екскурзия. Да, това е така, обаче в един момент става така, че освен, че харчите някакви пари, които не сте си предвидели, може би ги нямате, но ви се случва да си купувате някакви излишни неща. И при мен лично точно ето това беше проблема, че си купувах някакви излишни неща. На момента така много реагирах емоционално. Казвам си, аз съм тук, искам да си взема нещо за спомен, купувам го и вярвайте ми, до ден днешен имам неща, които съм си купила от Япония. В Япония бях преди 2 години и още не съм ги изкарала от пакетчетата им. И
в един момент, може би, все пак ще реша да ги ползвам, защото така или иначе съм си ги купила. Обаче минаха 2 години и съм сигурна, че и вие имате такива неща. За да се предотврати, най-лесният начин е просто да имате някакъв горе-долу сметнат бюджет. Какво ще давам за сувенири, какво ще давам за храна, какво ще давам за някакво трето нещо. И по този повод един съвет, който мога да ви дам, ако обичате, а най-вероятно обичате, да носите различни подаръчета и сувенири на ваши близки и познати. Направете си списък на телефона на хората, на които искате да занесете нещо, и след като видите това нещо, което мислите, че е подходящо за тях, или след като им купите нещо, просто го напишете срещу името им. Това ще ви помогне да сте по-добре организирани, да не забравите някого и също така да си следите харчовете. Номер 3. Това е също много важно да си проверите какви са ви таксите на банката, когато пътувате в чужбина. Такси за плащане с карта и такса за тегляне на пари. В някои държави нямате, в други имате, но е много важно да си проверите. Знам, че има все повече и повече банкови карти, които нямат такава такса. Аз лично пътувам именно с такава карта, но също така е и много важно да си носите пари с кеш. Дори в самата държава да си плаща много с карта, носете си винаги пари с кеш, дори да е някаква малка сума, защото никога не се знае. Когато бях в Катар миналата година, всички ми казваха, аз бях само за 2 дни, stopover, всички ми казаха, че плащането с карта е окей, навсякъде, съответно аз не си изтеглих пари, не си обмених пари, плащах с карта и да, това беше възможно навсякъде, докато не се стигна до момента, в който исках да направя разходка с корабче. Там не взимаха по принцип с карта, след като казах, че нямам кеш, приеха картата, обаче ми струваше четворно по-скъпо и разбрах, че ми струва четворно по-скъпо, след като отидох малко по-напред в града и продължаваха да ми викат за разходки и там ми предложиха четворно по-ниска цена, но искаха да платя само с кеш. Тогава си направих извода, че просто на места с кеш ще ви излезе и по-евтино, затова е хубаво винаги да имате някаква малка сума. В други държави, примерно във Виетнам, също може да плащате с карта, обаче ви начисляват някакъв процент отгоре, не помня вече колко беше, но да речем ви слагат 5% отгоре на сметката, просто защото плащате с карта. Друго нещо, което също е много важно, когато плащате с банкова карта в различна единица от еврото, и ако на посттерминала ви питат в коя валута искате да платите, винаги взимайте местната валута, защото по този начин избягвате някакви такси, които по някакъв път изобщо не са за пренебрегване. Случвало ми се разликата между еврото и тамошната валута, да речем японски йени, да е примерно 3 евро, което никак не е малкото. Винаги избирайте валутата в държавата, в която се намирате. Наложи ми се да си сменя локацията, защото до мен седнаха хора, които говориха малко високо. Съвет номер 3. Това е да приоритизирате удобния транспорт спрямо адекватния транспорт, което означава да вземете такси, тук-тук или някакъв, примерно, трансфер, да речем от летището до хотела, който ви предлага самия хотел, отколкото просто да си проверите и да решите да вземете градския транспорт. Защо ви казвам това? Защото е много често срещана грешка, която и аз съм допускала преди, защото не ми се занимава просто да си проверя какъв транспорт имам. По някой път се случва, че дори транспорта с метрото или с автобуса, освен че е по-евтин, е много по-бърз. Има случаи, в които наистина много нямате избор, ако пристигнете много късно на летището. Окей е да си вземете такси или да искате трансфер. Обаче нека това да бъде някакви частни случаи. Когато бях в Тайланд, там в Банкок най-вече, там най-много използвах градския транспорт с метрото. Ходих напред-назад, защото беше по-евтино и по-бързо. И това го споделих на една моя позната, която ми казваше, че тя пък постоянно взимала такси, защото таксито е по-евтино. Факт е, че таксито е по-евтино спрямо Европа, спрямо България или Франция, където аз живея. Франция безспорно е много по-евтино. Обаче в един момент това нещо се натрупва и както
взимате всеки ден такси, казвайки си, че е по-ефтино. Накрая виждате, че за 2 седмици сте изхарчили 300 евро за такси. Уж не беше ефтино, беше ефтино, пък накрая 300 евро. Ако сте повече души, да, звучи по-логично. Ако сте 4 и си делите сметката на 4, тогава да. Но ако сте сам, просто си преценете и си изчислете. Отново, това правило не важи на 100%, но винаги го имайте едно на ум. И грешка номер 5, която аз допускам все още за жалост, за това е до някаква степен и напомняне на мен самата. Това е да не си казвам, няма да го взема, ще си го купя на място. Дали ще е за трети чифт тениска, панталонки или примерно слънцезащитен крем или крем за лице, нещо, което ми трябва, ползвам го постоянно и си казвам, няма да го взема, ще си го купя на място. В крайна сметка отиваме на цивилизовано място, има магазини, мога да си го купя и винаги се случва така, че когато пристигна или няма крема, който ми харесва, не мога да намеря това, което искам, хем има супермаркети, хем не намирам какво ми трябва, или примерно е много по-скъпо, трябва ми втори чифт панталонки, не мога да намеря такива, които да ми харесват, в крайна сметка си купувам просто нещо и после не го нося, съответно, освен че купувам излишни неща, губя и пари. И това ми се е случвало толкова много пъти, не мога да повярвам, че продължавам да го правя. И нека да ви разкажа една история за нещо, което ми се беше случило. Когато пътувах за Южна Корея и Япония преди 2 години, бях 2 седмици в Южна Корея, след това 1 месец в Япония и бях си взела дезодорант от тук, където не оставаше много и си бях казала, нека да го взема, да го свърша и после, когато пристигна на място, после ще си купя друг. Ползвах го аз в Южна Корея, той свърши, хвърлях го, пристигна в Япония и си казах, ще си взема от тук. Минавам в първия магазин, няма дезодоранти, ролони, такива, които се пръскат, няма. Влизам във втори магазин, в тези 7-Eleven комбини, convenience store, няма. Влизам на трето място, няма. Аз вече няколко дни нямам дезодорант и то проблема беше, че температурите бяха изключително високи и човек не иска, поти си, така понамерисва. Не е зле да се пръсна с нещо. Минавам в, може би, 5-6 магазина и не мога да разбера защо няма дезодорант. След което поглеждам в интернет и разбирам, че дезодоранта, ако това не знаете, интересен факт, че дезодоранта в Япония се води като сезонен продукт и го продават само и единствено лятото. През останалата част от годината няма дезодоранти по магазините. Аз тогава бях в Япония октомври месец, което явно вече се смята за така по-студен зимен сезон, въпреки че откъм температури си бяха баш летни и успях да намеря най-накрая някакъв дезодорант в нещо като duty free shop беше. Много странно, понеже беше в града, купих си го. Цената беше окей, обаче не беше по никакъв начин адаптиран за мен. Дали е към моята кожа или просто бях взела нещо, което не беше много адекватно. И през целият този 1 месец в Япония само се чудих с какво да се забърша постоянно, с какво, къде да се поизмия, защото имах чувството, че постоянно миришех лошо. Този дезодорант изобщо не действаше върху мен и след тази случка почти ми е като някаква травма. Вече винаги си нося дезодорант, малък, голям формат, не ме интересува, важното е да имам. Не е задължително това нещо да ви се случи, обаче съм почти сигурна, че ако решите нещо да не си го вземете, нещо важно, да не си го вземете, защото ще го купите на място, няма да го намерите. Разкажете ми дали нещо такова ви се е случвало, много ми е интересно да разбера и кажете ми иначе кои от тези 5 съвета са ви били полезни и кое от тези неща бихте приложили, кое не сте прилагали и сте губили пари. Ще ми е много интересно. Абонирайте се за канала ми и ви казвам до скоро. Чао, чао!